Какво правите тук в гората в Странджа-Сакар? На граница. Къде се намираме? В момента се намираме на последното заграждение между Турция и Европейския съюз. Това е единственото заграждение, което има между на нашата граница. След 1-2 км е река Резовска, която лятото пресъхва и се превръща в едно малко деренце, което лесно може да бъде прескочено. Кои сте вие? Ние сме цивилни отряди за защита на жените и вярата. Създадохме се тази година, януари месец, след кьонските събития и другите събития на нова година в другите европейски градове. Как защитавате жените и вярата? Ами ходим по границата и следим за нелегални мигранти. В случай, когато ги фащаме, ги връщаме обратно в Турция. Как ги връщате? Те, ако не искат да се връщат, моли са мене да ме върнете в Турция? Ами по принцип, ако сте нелегален мигрант, ще ме върнем. Как? Ами по един или по друг начин. В смисъл, че те са извършили престъпления. Вие биете ли? Не, не ги бием. Те и без това са... Какви? Ами те си мислят, че ние сме полицаи. И така, предават се. Мислят, че те искат да бъдат регистрирани в България. Впоследствие така им сотва. Искат ли да бъдат? Разбира се, искат да бъдат регистрирани. А вие не искате ги бъдат? Не, не искаме да бъдат регистрирани в България. Защо? Защото според Дъблинския регламент ние сме първата държавна регистрация в Европейския съюз и всяка държава, която почне да връща... Те трябва да останат тук. Да, точно така. И ние няма да допуснем и при мисълта, при това, което видяхме се случи на нова година, ние сме следим какво се случва по света. Те неща се случваха 2011 година на площад Тахрир в Египет, при свалянето на египетския диктатор Мосре и се пренасят в Европа. И просто луди ставаме при мисълта, че това е възможно. И затова са... До сега колко хора сте върнали? Имаше една група от 6 мъжи и една жена, които върнахме на турската граница. Деца? На 10... Не, нямаше деца. Бяха само млади мъжи, между 18-25 години. Да, чисти ми руски, обаче, да се представите за полиция или да ви мислят за полиция? Те не мислят, ние не се представяме за полиция, защото ние не сме полиция, нямаме право да се представяме да, за полиция. Да, обаче ти си сборен жилетка. Трафикантите, значи мигрантите минават по принцип през гората пеша. Да. С тях винаги има един водач, който е турчин и се занимава, който е трафиканта. Много често има случаи, имаме наши познати, които са гранични, ни разказват, че са хващани с оръжия, с тети, с глок, с други огнестрелни оръжия. Да не говорим, че всеки път носят острията в тях, забити в обувки, за да се пазим по един начин, защото и те са и калени в бой, може всичко се очаква от тях, нямат и какво да губят. Ами... Вие калени ли сте в бой? Смисъл, вие имате ли някаква подготовка за това? Ами, не ме е страх, това е най-важното. Смятаме, че го правим за справедливостта. Нищо не може да нас спре. И така. Какво... Страх най-повече от това, което може да се случи тук в България. И пред това, което може да се случи на нас, докато опазваме това нещо да се случи, не е толкова важно. Целта оправдава средствата. Бил съм и на други места, същото е положението, освен там, където има ограда, която колко километра още не сме пребрали. Да. Това е добре. Тази ограда е много хубава в момента тук. Не, тя няма нищо хубаво в нея, защото има път и има отворена врата. Аз и с ирония също малко го казвам, но в сравнение с и други само, места е много... Ти ходиш по границата. Да, по самата граница. Има един човек, който се казва Борисов Бойко, премиер. Той казва, охраняваме, най-добре охраняваме ние границата. Искам да ми кажеш, излъга ли той? Смятам, че е предател. А пък за всички предатели следва въжи. И той налъжи в очите. Не, не го плаша. Смятам, че народа трябва да го заплаши за лъжите му. Не го плаша. Коя е лъжата в случая? Че, ако приемем, че тук има една дупка, нататък същото ли? Ами аз лично съм обхождал голяма част от българо-турската граница, да подчертая. Не става въпрос за българо-гръцката или други част, вътрешни граници на Европейския съюз. Става въпрос за външната граница на Европейския съюз. Има места, където е разорана нива и няма абсолютно нищо. Нито върти, нищо, абсолютно нищо няма. Аз имам и ключчета, които съм качвал от места. Значи в деня, в който... Чакай, сега няма да ти казвам дори по име. Аз дори не ти знам името и по-добре да не те питам. Сигурно не е добре. Но виж, при положение, че някой казва, пазиме отлично границата, това е най-добре пазената граница, не показваме на Дейвид Камерън една хубава ограда. Това искаш да кажеш, че не е вярно, че всички медии лъжат ли? Не само, че лъжат, ами лъжат нас с
каменни лица. Толкова няма как да и друго иначе, при положение, че по-голяма част от медиите се държат от хора, които имат интерес от мигрантския напит. И те спонсорират и правителството ни, и други правителства, и те предават народите си по този начин. Всичко е едно задкулистие. В деня, в който Бойко Борисов беше закарал еврокомисарите да разглежда за границата на българо-турската граница, беше показал някакъв участък, който е добре пазен. Не вярвам да е повече от 5 км. А ние на 5, 6 или 7, 8 км по-нататък, същия ден снимахме самата граница, самата бразда. Нямаше абсолютно никаква ограда, нито дори такава. Значи, абсолютно нищо. Нищо, една линия. Не се съмнявам думите, защото ние идваме от Сърния. Аз ще ви покажа и клипове мога да ви закарам. Няма абсолютно никакъв проблем. Не само там е. Това е при село Горно Ябълково, където ние снимахме. А в момента къде сме? До Кости? В момента сме между Синеморец и Бордюлово. По граничната бразда. По цяло Кости се пада, да, тук видяхме. Това е от частта в границата, която по принцип уж добре се пази, защото това е близо до морската граница. Тук малко търно, гордо добре се пази. Само, значи това пътя е добрито. Това е добрито. Да сме чести, на пътя видяхме гранична полиция, имаше един патрул. Имаше, да, но както... не ми спря. Да, ние въобще не ни обърна внимание. Имаме информация, че граничните полицаи, в момента е засилен състава им от командировани полицаи от страната. И тези командировани полицаи от страната не слизат от джиповите си с оправданието, че толкова за толкова им плащали. Дори не слизат да, нали, по-малка нужда да от джиповите. Има между другото и словенци, за тях ще кажеш нещо лошо. Ами за тях нищо не знам. Словенци има, тук видяхме в Разкатлива, не са в Резово. Нищо не мога да кажа за тях, не съм чувал нищо лошо. Чуваме сега, важният въпрос. Защо го правите? За да защитим децата си и жените си. Затова го правим. Единствено заради това. За да не се превърне в България в един огромен бежански лагер, който всеки бежанец ще изнасилва всяка жена, която докопа. Това може това да не се случи. Да го не си сигурен, че това ще се случи. Ами това можеше да не се случи и в Германия, но се случи. И ние не искаме да допуснем възможността да се случи. Не преувеличаваш? Не смятам, че преувеличавам. Дори нещата, не, които са показани... Не, това е другия принцип, че тук има граници, не може всеки да влезе, защото не може да е всеки и не може да е тайна. Да, но както виждате, всеки може да влезе. По-скоро да не тръгам от страха ни, че някой изнасилва жените ни, а по-скоро от правилото, че тая граница и не може така просто всеки да влезе да излиза. Ами така е, определено, но всеки може да влезе да излезе. Както виждате, и сега в момента ще се пусна и минавам през реката, никой няма да ме спре и отивам в Турция. Може би в Турция вече ще ме спрат. И после може да се върнеш. Да, после ще се върна. Със сигурност се върна, ще мина през същия протоал, ще би бивна, ще мога да седна, да изляза да изиграя едно хоро дори, но пак никой няма да ми обърне внимание. Гарантирам. Там, както виждате, как колко ви е стоим тук? Там е границата, до реката ли си ти? Ами да, до реката си. Там няма знак пирамида, има ли? Ами не, това е самата географска граница. Река Резовска. Река Резовска, от другия край на брега е Турция. Добре, ако сега дигнем шум, викаме за помощ или... Ами ако искате да пробваме. Стреляме във въздуха, какво ще стане? Ами, да, ако стреляме във въздуха, мога да дойдат горските. Но граничните може и да не дойдат. Ако вдигнем шум, никой няма не обърне внимание. Ако искате да пробваме. Не, бе, те са далече. Какво? Ако искате да пробваме, имам високо... имам... Висок говорител в колата. Е, сега ще го пуснем. Де музика ли ще пускаш? Не, направо сирени. Сирени ще пуснем. Да, ние заедно правим, сме правили няколко съвместни хайки в Ямболско. Само че човек, вие ще имате проблеми заради това, което прави. Той вече има проблеми, ти сега ще имаш лице. Ами със сигурно ще имаме проблеми, но предполагам, че е по-добре ние да имаме проблеми, а не децата и жените. Това е добра позиция. Какво работиш тогава, като си решил да имаш проблеми? Ами по принцип имам си собствен бизнес, който не искам да казвам. Е, вече не имаш. Еми и да нямам.
Ще се направи нов. Ще те мачкат. Нали, няма проблем. Ако искат, ще се видим съда. Я пусни пак. Какво в съда? Какво си направил? Ти не си признал? Не, имам предвид, че нали, те ако пропуснат да правят някакви мизерии и да ми спъват бизнеса, ще се видим в съда, разбира се. Аз ще ги съдя. Не те мен. Това любов към родината ли се нарича? Страх от нещо ли се нарича? Ами, може би патриотизъм. Просто някакъв омраза към черните? Да, не, абсурд. Не мразя на черните. Абсолютно няма такова нещо. Мразя изнасилвачи. Не мразя и арабите. Имам и познати сирийци. Имам един приятел сириец от Бургас, който живее. Той е много хубав. И едно момиче познавам също сирийка. Имах приятелка сирийка на времето. Така че майка ми учеше сирийка от, от ето толкова малко момиченцето. Римасака. От ето толкова малко я учеше, пред очите ми е израснала. Така че аз не мога да мразя сирийците, нито арабите. Аз не, дори работя с някого. Трябва да дефинираме проблема. Не може 60 човека тая вечер да минат през реката и гранична полиция да не ги спре. Имаме такова видео. Няма как да влизат някакви обекти в държавата ни, които дори въобще не се регистрират, дори не се взимат, просто опечатат се, утре ще убият някой. Никой няма да разбере кой е. Ще търсят извършител и няма да има, при извършителя ще не съществуваш. Невъзможно да бъде установен. Просто няма как. Ние ставаме един транзит. През България са минали над няколко милиона мигранти миналата година. Това не може. По балканския път са минали повече от няколко милиона.